съм нито вияч. Мис Калифорния даже не съм я виждал. Само че знай, Тайсън съм аз. Не две секунди преброй си ми питай защо. 7-8 и ще си паднала, 7-8 и ще си легнала, 7-8 лягай и брой си зала. 7-8 и ще си паднала, 7-8 и ще си легнала, 7-8 лягай и брой си зала. Питай защо Тайсън съм аз. Там аквани се за нещо и здраво седаш. Седем-осем и ще си паднала, седем-осем и ще си легнала, седем-осем лягай и брой си зала. Седем-осем и ще си паднала, седем-осем и ще си легнала, седем-осем лягай и брой си зала. Седем-осем и ще си паднала, седем-осем.